Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Среща по Българска християнска телевизия. И отново ви очаква добро време. Време изпълнено с искрени думи. В повечето случаи гостите ми отварят сърцата си и споделят в това предаване за своите собствени преживявания, и то не какви, но преживявания с всемогъщият Създател на Вселената. И аз съм сигурен, че щом гледате Българска християнска телевизия, вие също се интересувате от този Създател, който изпрати своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Със сигурност ще имаме благословено време, защото гостът, който ще отвори сърцето си пред вас, има какво да ви каже за своите преживявания с Бог. Днес в студиото на Българска християнска телевизия в предаването Среща имам гост от Съединените американски щати, от щатът Конектикът, и това е Божий служител, който със сигурност ще развълнува сърцата ви. Също така имам и гост от България, пастор Илия Илиев, който е пастор на една прекрасна църква в град Русе. Той ще ни превежда. И така, добре дошли от името на аудиторията на Българска християнска телевизия на пастор Ранди Тап. Hello. Правилно ли го казах? Am I said right? Yes, you did. Окей. Добре дошъл и на пастор Илия Илиев. Благодаря. Вие сте в България. You're in Bulgaria? Yes. В друго предаване ние ще говорим за това каква е вашата мисия в България. In another program we'll talk more about what is your mission in Bulgaria. Okay. Но днес в нашето предаване бих искал да споделиш своите преживявания с Бог. But today in our program I would like you to share with us your experiences, които де-факто са поставили основата на твоя живот с Бога. That build the foundation of your life. With God. Okay. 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 My story starts in a very small southern town. Моята история започва от едно малко южно градче. I have one sister. Имам една сестра. And we lived with my mother and father until I was 6 years old. И ние живеехме с майка ми и баща ми до 6 годишната ми възраст. I saw a lot of fighting between my mother and father. Аз виждах големи словесни битки между майка ми и баща ми. My parents ended up getting a divorce. Моите родители се разведоха. I suffered a lot of beatings from my father prior to that. Аз страдах поради това, че баща ми ме биеше много често. So even though I was only 6 years old, и дори това, че бях само на 6 години, I was kind of relieved that that wouldn't happen anymore. Аз не исках това повече да се случва. So my mother's sister and I moved to the capital city of the state that we lived in. Аз се преместих при леля ми в столицата. To start a new life. Да започна своя нов живот. Shortly after moving to this new city, скоро след като се преместих в този нов град, the first thing that impacted my life seriously happened. Първото нещо, което наистина много драстично промени живота ми, се случи. My mother sexually abused me. Майка ми ме изнасили. And from a 6-year-old's perspective, и от перспективата на 6 годишен, I tried to understand what happened. Аз се опитах да разбера какво се случи. But I was only 6, so how could I? Така че аз бях само на 6, как бих могъл? So it only happened once. Това се случи само веднъж. But I still remember it very vividly to this day. Но аз го помня доста живо до ден днешен. I was a small boy at that time. Бях малко момче. And I used to get picked on a lot in school. Bullied in school. И аз също бях много тормозен в училище. So you combine that with the confusion that I had. И когато комбинираме тия преживявания с объркването, което аз преживявах. With what happened to my mother. Какво майка ми направи.
And I was a very shy and timid little boy. Бях много затворено, срамежливо момче. My problem got worse a few months later. Моят проблем стана още по-голям след няколко месеца. When a teenager that was supposed to watch us while my mother worked, когато един тинейджър, който беше детегледач, трябваше да ни гледа, sexually abused me. Детегледача ме изнасили. A few months later, on one of my visits with my father, няколко месеца по-късно на едно от посещенията на баща ми, he sexually abused me. и той ме изнасили. So within a 9-month period, така че в период от 9 месеца, I had been abused 3 times. аз бях изнасилен 3 пъти. Now some people will say, wow, it's only 3 times. И някои могат да кажат, вау, добре, че е само 3 пъти. But once is too much to me. Но за мен дори един път е твърде много. I was exposed to things that I shouldn't have been exposed to. Аз бях изложен на неща, които не би следвало да бъда изложен. No child should be exposed to the things that I Нито was едно exposed to. дете не бива да бъде изложено на подобни неща. So how did I cope with this? Така че как да се справя с това? I coped with it the way any young man, any young child would. Аз го направих по начина, по който което и да е дете ще го направя. I tried to pretend that it didn't happen. Опитах се да го забравя, все едно, че не се е случило. I kind of swept it under the rug. Просто го сметох под килима. Now, a few years later, след няколко години, an uncle of mine, моят чичо, started providing me with pornographic material. Започна да ме снабдява с порнографски материали. On a regular basis, every month I would get a new magazine. Всеки месец аз получавах следващото списание. So you can imagine where this is going to go. Така че може да си представите това какво ме причини. You take a small, timid young man that's very shy and is bullied. Едно малко момче, срамежливо, затворено, което беше насилвано в училище. You expose him to sexual activity at a young age. И го излагаш на сексуална активност на ранна възраст. You then provide him with pornographic material that promotes that activity. И тогава го излагаш на влиянието на порнографски материали, които отново донасят насилие. So I isolated. Така че аз се изолирах. I started to build walls up around me. Аз започнах да изграждам стени около мен. I liked spending time by myself. Обичах да прекарвам времето си сам. And it's very clear to see why I like to spend time by myself. И е много ясно защо исках да бъда сам. My life was out of control. Моят живот беше вън от контрол. The only thing I could control единственото нещо, което можех да контролирам, was what I did. Е това, което аз правех. So I used my pornographic material to rekindle the feelings that I felt when I was abused. Приемайки тия порнографски материали, това ми помагаше да забравя болката, която ми беше причинена. So by the age of 10, така че на 10 годишна възраст, I was addicted to pornography. Аз вече бях пристрастен към порнографията. And I always told myself и винаги си казвах, that I can't control what happens to me. I can only control what I do myself. И аз си казах, това, което ми се е случило, аз не мога да го контролирам, мога да контролирам това, което правя сега. Now, during this time, по това време, през това време, my mother was working 2 jobs just to help us put bread on the table. Майка ми работеше две работи, за да може да снабдява необходимото за дома. I could go for a whole week without seeing her. Можеше да мине цяла седмица без да я видя. So I was taking care of myself and my sister. Така че аз се грижах за себе си и за сестра ми. And because of that, I had a lot of free time. И точно поради тая причина аз имах много свободно време. So what does a pornographic kid do with his free time? Така че дете пристрастено към порнографията, какво прави през своето свободно време? He engages in that activity. То се въвлича в тая активност. And that continues to build up the addiction. И това продължава да засилва пристрастеността към порнографията. So fast forward a few years. Yeah, move forward a few years. И след няколко години. And in my high school years. По времето, когато бях в гимназията. I still was very addicted to pornography. Аз все още бях изключително зависим от порнографията. And it impacted my ability. И това повлия на моите способности. To have normal relationships with girls. Да имам нормални взаимоотношения с момичета.
See, the mind of a porn addict is that girls, females only exist for one thing. В вниманието на човек, който е пристрастен към порнографията, употребата на жените е само една. So after a few dates, и след няколко срещи, if nothing happened, ако нищо не се случи, we stopped dating. ние спираме да се срещаме. And that was very painful. И това беше много болезнено. Because in our society, защото в нашето общество, men, boys, males are taught that it's okay to look at women. В нашето общество се казва, нормално е мъжете да заглеждат жените. And that is the normal thing to do. Това е нормално да се прави. And see, the thing is I did not know Jesus Christ then. По това време аз не познавах Исус Христос като Господ. I didn't go to church. Не ходих на църква. And things of Christ, things of God were never discussed in my home. И нещата относно Христос никога не бяха дискутирани в моя дом. So I had no moral compass. Така че аз нямах морален компас. I was doing what I was doing. Аз правех това, което правех. And I didn't think anything of it. И нямаше нищо значение. So I had this double life that I was living. Така че аз живеех двоен живот. I knew in my heart somehow знаех в сърцето си, по някакъв начин знаех, that what I was doing was wrong. че това, което правя, е грешно. But I just didn't know why. Но не знаех защо. So I kept it hidden. Така че аз го държах това нещо в скритото. See, this is the kind of addiction that you can hide. Това е едно пристрастяване, което можеш да скриеш. Because you do it in secret. Защото го правиш в скритото, в тайно. As opposed to a drug user or someone who abuses alcohol. И не като да вземаш дрога или пък да си пияница, да си алкохолик. You can tell when they're using their drug of choice. Ти можеш да го видиш това много лесно. So I used to think that I was abnormal. Така че аз си мислех, че всичко, което правя, е нормално. And when I met people, I kept them an arm's length away. Така че когато се срещах с хора, аз ги държах на разстояние. Because I knew that if they got to know me, защото аз знаех, че ако те ме опознаят, they might discover my secret. Те могат да открият моята тайна. Now, in spite of all that, I got pretty good grades in school. Въпреки всичко това, аз имах доста добър успех в училище. I played sports. Бях спортист. And I worked. И работех. And I had a great job. Имах страхотна работа. Working in a hospital emergency room. Работех в спешното отделение на болницата. And I was very good at what I did. И бях много добър в това, което правя. Working with doctors and nurses, professionals. Работейки с професионалисти, доктори, медицински сестри. That gave me very positive feedback on what I was doing. Даваха ми много позитивна обратна връзка на това, което правех там. Helped give me some validation. Ми даде една добра самооценка на мен самия. To feel good about myself. Чувствах се добре относно себе си. Because I did not feel good about who I was. Защото аз преди това никак не се чувствах добре заради това кой съм и какво правя. But life goes on. Но живота продължава. I joined the Navy when I was 19. Когато бях на 19, се присъединих към военноморския флот. And it was in the Navy that I met the woman that would become my wife. И влизайки в флота, аз срещнах жената на моя живот. And we got married right before I got out of the Navy. И ние се оженихме преди аз да напусна флота. And my wife and I had a great life. И жена ми и аз имахме страхотен живот. We traveled all over the east coast of the United States and the Caribbean. Ние пътувахме разстоянието между източния бряг и Карибите. And we had 4 wonderful children, all boys. Имаме 4 чудесни деца, момчета. And from the outside everything looked great. И отвън погледнато всичко изглежда страхотно. We were the model family. Ние бяхме като семейството модел. Successful husband. Успешен съпруг. I had jobs in corporate finance. Също така намерих след това работа в финансовата област на корпорациите, в този вид бизнес. I was a certified public accountant. Изкарах сертификат за това да бъда счетоводител. She was a naval nurse. Тя беше медицинска сестра в флота. We lived in nice homes. Живеехме в хубави къщи. We took nice vacations. Имахме страхотни хубави ваканции. We were very involved in our community. Бяхме облечени в общността. So from the outside,
My family looked wonderful. Така че погледнато отвън, моето семейство изглеждаше чудесно. But it wasn't. Но не беше. It wasn't as good as it could be. Не беше толкова, колкото би могло да бъде. And the reason it wasn't as good as it could be is because I still had a secret. И причината това да е така е, че аз все още имах тайна. I still looked at pornography on a regular basis. Аз редовно гледах порнография. And I acted out with that material. И аз действах въз основа на тия материали. And I kept it hidden. И аз го държах това в скритото, тайно. But when you do that, но когато правиш това нещо, it impacts your ability to have a normal relationship. Това влияе на твоята способност да имаш нормално взаимоотношение. And I know that the relationship that I had with my wife was not as good as it could have been. И взаимоотношението, което аз имах с моята съпруга, не беше толкова добро, колкото би могло да бъде. So for 25 years I kept my addiction secret. Така че в продължение на 25 години аз поддържах моята пристрастеност в скритото. But here's the problem with a sexual addiction. Ето го проблема с сексуалната зависимост. It's a lust-driven addiction. Това е една страст задвижена от похот. And when you lust for something, when you obtain it, you're not satisfied because you want the next best thing. И когато ти си зависим, на теб вече не ти стига това, което си получил до тук, но ти желаеш още повече. Sooner or later, the magazines, the digital images don't work anymore. Рано или късно картинките от списанията или те, които са в интернет, вече не ти стигат. They don't bring you the same level of satisfaction. Те не ти носят вече необходимото удоволствие, което търсиш. They don't solve the craving that your mind tells you that you want, that you need. Те не удовлетворяват купнежа, който произхожда от мозъка. So after 25 years of marriage, така че след 25 години брак, I stepped out of my marriage and had an affair. Аз имах афера, имах любовница. With somebody that I worked with. С колежка, с която работех на работното си място. And it only happened one time. It happened or didn't happen? Yeah, I was only with this woman one time. Това се случи само веднъж. But it doesn't matter how many times. Но няма значение колко пъти се е случило. You know, I committed adultery. Аз направих блудство. And I told my wife about it in a very bizarre way. И аз казах това на жена ми. See, I ended the affair. Аз си казах, виж, аз имам афера. But the guilt didn't end. Но вината не приключи там. And there was a voice in my head. Имаше един глас в ума ми. That was telling me that I could never be forgiven for this. Който ми казваше, ти никога няма да бъдеш простен за това нещо. That my wife was going to kick me out. Мислех си, че жена ми ще ме изхвърли от къщи. And that my wife and my children would be better off without me. И може би жена ми и децата ще бъдат по-добре без мен. So in late January 2005, така че в късния януари 2005 година, I attempted suicide. Аз направих опит за самоубийство. Obviously it didn't work. Очевидно не проработил. And I now know why. И аз I now know why it didn't work. Не знам защо тогава не проработи. I did not still at this time I did not know the Lord. I did not have a relationship with Jesus Christ. По това време аз не познавах Господа и нямах взаимоотношение с него. My wife and I were involved in another organized religion. Ние с жена ми бяхме въвлечени в една друга организирана религия. But that religion told us about Jesus, but didn't tell us we could have a personal relationship with him. Тя не казваше за Исус, не казваше, че ние можем да имаме лично взаимоотношение с Господ Исус. So even though I failed at my attempt to commit suicide, въпреки че аз се провалих в опита си да се самоубия, that was the first time in my life. Това беше първия път в моя живот. That I think I became open to something different. Аз мисля, че се отворих за нещо различно. My first thought was I can't even commit suicide right. Първата ми мисъл, след като направих неуспешен опит, аз се казах, дори не мога да се самоубия както трябва. I was driving 95 miles an hour. Карах с 95 мили в час. Right towards a concrete wall. Срещу една бетонна стена. That was under a bridge. Която беше под един мост. And somehow the car turned. И по някакъв начин колата се отклони от траекторията си. And came to a stop. И спря.
And as I'm sitting there shaking, figuring out what happened, И аз се тресях и се опитвах да разбера какво се случи току-що. another voice, another feeling that I had never heard before, Един глас, едно чувство, което никога по-рано не бях чувал, told me to go home ми каза, иди си вкъщи and talk to my wife. и говори с жена си. Now, women are pretty smart. Жените са доста умни. They have an idea when something's going on with their husbands. Те имат идея какво се случва с съпрузите им. So when I got home that night, Така че когато тая вечер се прибрах вкъщи, after we got the kids fed and got them settled, и след като нахранихме децата и те си бяха по стаите, my wife asked me жена ми ме попита if I was having an affair. дали съм имал афера. And the hardest words that I ever said came out of my mouth. И най-трудната дума, която можеше трябваше да кажа, излезе от устата ми. And I said yes. Аз казах да. Well, you can imagine what happened. Можеш да си представиш какво се случи. She broke down in tears. Тя избухна в сълзи. She was somewhat hysterical. Беше много истерично. And kept pushing me away. И излезе да ме блъска да се махам. That was the most pain Това беше много болезнено. that I had ever felt in my life. Това е най-голямата болка, която съм изпитвал някога в живота си. Seeing my wife Да видя жена си, sitting on the floor, да седи на пода, arms wrapped around her knees, с прегърнати колене rocking back and forth, crying. и да се клати напред-назад и да плаче. And I didn't know what to do. Аз не знаех какво да правя. I felt that I was going to be asked to leave. Аз мислех, че тя ще ми помоли да се тръгна. But then something happened. Но тогава нещо се случи. She stood up and went and sat on the bed. Тя отиде и седна на леглото. So I turned to her and I asked her if she wanted to save our marriage. Аз се обърнах към нея и попитах дали иска да спасим брака си. And for the second time that night, И за втори път тая вечер the word yes was излезе spoken. думата да, искам. She said yes. Тя каза да. Now, that didn't make things immediately better. Това не направи нещата веднага да се подобрят. In fact, they got a lot worse before it started getting better. Те започнаха от много ниско ниво, много лошо. But what that opportunity did do, Но това, което направи тази възможност, it gave us the door to start, it opened the door for us to start talking. но това отвори врата за нас, за да може да говорим. Now, my wife and I have always been good communicators. Жена ми и аз винаги сме били добри комуникатори. We have always talked openly about everything from our Ние kids, винаги сме говорили открито, отворено за нашите деца. from our kids to our jobs to our От dreams. децата до проблемите на работа и всичко. But this was different. Но това беше различно. We started talking about us. Започнахме да говорим за нас. And I opened the door and told her everything. И аз отворих вратата и казах абсолютно всичко. About my sexual abuse. Относно моята сексуална пристрастеност. About the beatings that a young little boy went through. За това как това малко момче е било бито през цялото време. About the pornographic material. Относно порнографските материали. And about my secret life. И относно моя скрит живот, таен живот. And my wife opened up to me. И тогава жена ми се отвори към мен. And she told me a lot about the things that she struggled with. И тя ми сподели за много от нещата, с които тя се е борила, страдала е. That I wasn't aware of. За които аз не бях чул, не знаех за тях. So we talked like this every night for a month. Така че ние говорихме за всички тия неща в продължение на един месец. We would talk till 3 or 4 o'clock in the morning. Говорили сме до 3-4 часа сутринта. And then get up and go to work the next day. И ставаме сутринта и заминаваме на работа. Around this time, she had been going to another church. По това време тя започна да ходи на друга църква. The church that's now our home. Църквата, която сега за нас е наш дом. She asked me if I would be willing to meet with the pastor of this church. Тя ме попита дали желая да се запозная, да се срещна с пастора на тая църква. And see, I had made a decision once I told my wife about my affair. И аз направих решение в момента, в който споделих с жена ми моята афера. That I was never going to do this again. Че няма да правя това никога повече. And when I say never do this again, и когато казах няма да правя това никога повече, I mean everything. Аз имах предвид точно това. No more adultery. Всичко. No more adultery. Никакви прелюбодейства и блудства. No more pornography. Никаква порнография. But I had no idea но аз нямах идея how I was going to do that.
Как ще го направя? Because when you're addicted to something, когато ти си пристрастен към нещо, whether it's drugs, alcohol, cocaine, pornography, дали това е дрога, алкохол, кокаин, порнография, you just can't stop. ти просто не можеш да спреш така. Our bodies, our brains become so programmed that we become physically dependent on Нашия that. мозък и нашите тела са програмирани вече по такъв начин, че те не могат да спрат така. And here's the big secret that a lot of people do not know. I didn't Ето е know. голямата тайна, която много хора не знаят и аз не я знаех. I know this now, I didn't know this then. Сега го знам, но тогава не го знаех. Pornography addiction Порнографската зависимост is no different than drugs, alcohol, food, gambling, whatever. не е по-различна от зависимостта към алкохол, храна, дрога. The process is the same, Процесът е абсолютно същия and the brain treats it the same way. и мозъкът третира тая зависимост по абсолютно същия начин, както всяка друга зависимост. But I didn't learn that for another 10 years. Но аз това го научих в следващите 10 години. So what did we do? Така че какво направих? We met with this pastor of this church. Така че ние с жена ми се срещахме с пастора на тая църква. And I went into his office expecting to get beaten down. И влизайки в неговия офис, аз си мислех, че ще бъда отново бит, смачкан. To have the Bible thrown at me. Ще ме замеря с Библията. But this man showed me something I didn't expect. Но този мъж ми показа нещо, което аз не очаквах. Understanding. Разбиране. Compassion. Състрадание. A wonderful thing called grace. Едно чудесно нещо, наречено благодат. And you know, I was the type of guy that all my life I have been put down, I have been rejected, abandoned. Аз съм такъв тип човек, че цял живот мен са ме третирали много зле, бил съм бит, бил съм отхвърлен. Even in my own family. Дори моето собствено семейство. So I went in there thinking that on the pinnacle of my most significant failure in life. Така че аз ходих с моето значимо чувство на падение. That this was it. I was going to be read the riot act. I was going to be ridiculed. Аз ще бъда отхвърлен. But like I said, this man showed me love. Но както казах, този мъж ми показа любов. So as we walked out of the office, така че когато влязохме в офиса, I told my wife that we weren't coming back. Аз казах на жена ми, ние трябва да се върнем. And she kind of stopped and said, "What, to here?" И тя каза, какво, тук ли да се върнем? And I said no to the other church that we were going to. Ние трябва да се върнем в другата църква, в която ходихме. The very next night we attended our first service at this new church. Следващата служба беше първата, в която ние посетихме тая нова църква. And I felt the love of Christ. И аз усетих любовта на Христос. And about 2 months later, и след 2 месеца, I asked him into my heart. Аз реших в сърцето си. And received redemption and salvation. И се покаях и приех спасение. But I still had this problem that I was dealing with. Но аз все още имах този проблем, с който се занимавах. Because like I said, you don't just stop. И както казах, ти не може просто така да спреш. So around this time, our church started a new program. И около това време нашата църква започна една нова програма. Called Celebrate Recovery. Която се нарича Празнувай, възстановяването. Celebrate Recovery is a Christ-centered recovery program. Това е центрирана върху Христос програма за възстановяване. It's very similar to other recovery programs like AA or NA. Тя е много близка до други познати такива програми. The only difference is that Jesus Christ is our higher power. Но единствената разлика е, че тук Исус Христос е нашата най-голяма сила. So my wife and I both jumped at the opportunity to work this program. Ние буквално с жена ми скочихме двамата заедно в тази програма. She was working on her issues. Тя работеше върху своите си проблеми. I was working on mine. Аз работех върху моите проблеми. And the program changed my life. И програмата промени живота ми. You see, when a child is sexually abused, виждате ли, когато едно дете е сексуално насилено, when a child goes through divorce, когато детето трябва да преживее и развода на родителите, when a child is continually bullied and beat up, когато едно дете е насилвано и бито, a child thinks differently. He thinks it's his fault. То си мисли, това е моя грешка, моя е вината за това. I always felt shame about
my abuse because I didn't always feel shame about my abuse. Аз не винаги съм се чувствал, не винаги съм се срамувал заради това, че съм бил насилен. Because I didn't understand it. Защото аз не го разбирах. But when I started working this program, но когато се включих в тази програма, to answer the questions that this program required me to answer, и трябваше да отговоря на въпросите, които тая програма изисква от мен да отговоря, I had to open that door, трябваше да отворя тази врата, that hid that abuse, зад която беше това насилие, pull it out into the open, да го извадя наяве, and expose it to the love and light of Jesus Christ. Да го поставя под светлината и любовта на Христос. It was then that I got revelation. Това беше деня, в който аз получих откровение. That was not my fault. Че това, което се случи, не беше поради мен, не е моя вината. I did nothing wrong to have that happen to me. Аз не направих нищо грешно, за да ми се случи това, което ми се случи. And because of that, I experienced a level of freedom. И поради това аз получих едно ниво на свобода. And I felt like a load of bricks had been taken off my shoulders. И аз почувствах, като че ли куп тухли бяха премахнати от раменете ми. So, you would think that you would think that everything is great now. Може да си мислите, че всичко е страхотно днес. And we're on our way there, but we're not there yet. Ние вървим натам, но не сме все още там. Because you have to, when you're coming to deal with an addiction, защото когато става въпрос за да се занимаваш с освобождение от пристрастяване, just because you say you're not going to do something anymore, просто защото казваш, че ти вече няма да го направиш, doesn't mean that's going to stop. The desire for that's not going to stop. Не означава, че ще спреш желанието да го правиш. The desire was still there. Желанието да го правиш е все още там. And the desire continued to be fueled by, и желанието иска да бъде удовлетворено. Television shows I was watching. Тия телевизионни шоута, които гледах. Some of the music I was listening to. Някои музика, която слушах. Some of the commercials that were on between the shows that I watched. Някои от рекламите, които са по средата на телевизионните програми. Our society is filled with sexual immorality. Нашето общество е пропито със сексуална неморалност. So, when I made the decision to stop, I just didn't have to stop looking at the material. Когато взех решението да спра да правя това, не просто да имам тия материали. I had to change my life. Аз трябваше да променя живота си. I had to change things that I did, how I looked at things. Трябваше просто да погледна по различен начин на нещата. So I stopped watching those TV shows. Така че аз спрях да гледам тия телевизионни програми. I stopped hanging out with certain people. Спрях да дружа с определени хора. But the biggest thing I did was I started reading God's word. Но най-голямото нещо, което започнах, това е да чета Божието слово. And I had heard about this thing called bouncing your eyes. Това да отклониш погледа си. Looking straight ahead. Примерно стоя тук и гледам директно напред. And if a beautiful woman walked in front of me, и ако прекрасна жена мине покрай мен, I can't do anything about her walking in front of me. Аз не мога да направя нищо. But what I can do, не можех нищо друго да направя, освен това да я гледам как преминава. is turn away. Но сега това, което правя, е, че мога да отклоня погледа си. Job tells us to do that in 31:1. В книгата Йов се казва в 31 глава, 1 стих. Do not look upon a woman with lust in your eyes. Не гледай жена с похот в очите си. So what I did when I read that, така че това, което направих, аз прочетох това. I got my concordance out. Извадих си конкорданса. And I looked up every scripture that dealt with lust. И намерих там всеки стих, в който се говори за похот. And it hit me. И това ме удари силно. Lust is not a normal behavior for anyone. Похотта не е нормално поведение за който да било. It's a sin. Това е грях. And it can lead to death. Който води до смърт. Because we know the wages of sin is death. Защото ние знаем, че наградата за греха е смърт. One of the things that my wife shared with me, едно от нещата, които моята съпруга сподели с мен, was that I had always created fear in her heart. Тя ми каза, че аз винаги съм създавал страх в сърцето й. Because throughout our whole relationship, защото по време на нашето цяло взаимоотношение, whenever somebody,
beautiful woman walked by, когато някоя красива жена мине покрай мен, I would follow her all the way across the room. аз я следвам с очи по целия път, докато тя изчезне. And what does Jesus tell us about lust? Какво ни казва Исус относно похотта? The man that looks at woman with lust in his heart has already committed adultery with her. Ако някой пожелае жена в сърцето си, той вече е прелюбодействал с нея. So I figure, така че аз се представих, if I don't let my eyes go there, ако очите ми не отиват по този начин, neither will my heart, neither will my fantasies. Нито сърцето ми, нито фантазиите ми ще отиват в тази посока. And that too has made a huge difference in my life. И това направи огромна промяна в живота ми. But again, I needed something more because when somebody quits an addiction, they can't do it by themselves. И нещо друго, което трябваше да се случи, когато някой иска да скъса с пристрастяване, той не може да го направи напълно сам. You can take all the programs that you want to, all the rehabs that you want to. Ти можеш да вземеш цялата програма или цялата рехабилитация, but you still can't do it by yourself. Но така или иначе сам не можеш да го направиш. So I developed relationships with a few men. Така че аз развих взаимоотношения с няколко мъже. A few men that I got to know very well. Няколко мъже, които аз познавах много добре. A few men that got to know me very well. И няколко мъже, на които позволих да ме познават много добре. These men held me accountable. Тия мъже ме държаха под отчет. I would let them see my phone. Аз им давах да ми видят телефона. I would let them see my laptop. Аз им давах да ми разделят лаптопа. I gave them license to challenge me on anything. Аз им дадох право да ме предизвикват по всякакъв начин. I found what's called a sponsor. Ние наричаме това да имаш спонсор. And the sponsor got to know me even better. И спонсора ми дори ме познава още по-добре. And he came alongside me in this journey. И той върви с мен по време на това пътуване. To walk with me step by step. Да върви след мен стъпка по стъпка. He challenged me. Той ме предизвикваше. He told me things I didn't want to hear. Той ми казваше неща, които аз не исках да чуя. But he helped me fight the toughest battle I've ever fought. Но той ми помогна да преборя най-тежката битка, която трябваше да преборя. And then the last thing was my relationship with Jesus Christ. И последното нещо беше взаимоотношението ми с Исус Христос. I came to know who he was. Аз започнах да опознавам кой е той. And I came to know who I was in him. И да разбирам това кой съм аз в него. When we first started going to Victory Church, which is our church home. Когато ние започнахме в началото да посещаваме църква Виктория, която е моята църква. You know, my wife and I have always been the type of people that when we start something, ние с жена ми сме този тип хора, когато започнем нещо, we jump right into it. Ние влизаме директно в него, без колебание. And we become fully committed to it. Ние ставаме напълно посветени на това. I was reading everything that I could. Исках да чета всичко, което можех. I was talking with my pastor every chance I got to. Всеки шанс, който имах да говоря с пастора, аз го използвах. People told us that we were on the fast track to Christ. Хората му казват това, вие сте в най-крайната лента, бързата лента с Христос. I don't know about a fast track. Не знам относно най-бързата лента, but I can't imagine my life without Jesus Christ. Но не мога да си представя живота си без Исус Христос. Here's the last thing that I do. И последното нещо, което направих. And I still do this today. И продължавам всъщност да го правя и днес. And this is what I tell a lot of men that I help with this. И това го казвам на всички мъже, с които работя. That when you, as a believing Christian, като вярващ в Христос, where Jesus Christ resides in my heart, Христос, който живее в моето сърце. If I were to sit down at a computer, ако аз седна на компютъра and look at pornography, и гледам порнография, I'm forcing the Holy Spirit to watch that too. Аз насилвам Святия Дух да го гледа също. I didn't like that. И това на мен не ми харесва. That really convicted me. Това наистина ме сложи така обвинение. The other battle that I fought, една друга битка, с която се борих, was the other voice that was in my head every now and then. За гласа в главата ми. And I came to realize that this was spiritual warfare. И аз разбрах, че това е духовна война. And for the longest time after coming to Christ, и за дълго време, след като вече принадлежах на Христос, I still had not forgiven myself. За мен беше трудно да простя на самия себе си. Through working the program and Celebrate Recovery, минавайки през програмата Празнувай възстановяването, I was able to forgive my father, my mother, аз бях способен да простя на баща ми, на майка ми, and the teenage boy that abused me. И на детегледача, който също ме изнасили. My wife forgave me. Моята жена ми прости.
I forgave my wife for some things that she did. Аз простих на жена ми за някои неща, които тя направи. But I hadn't forgiven myself. Но не бях простил на себе си. That was the hardest thing for me to do. Това беше най-трудното нещо за мен, което трябва да направя. And then one day I was reading Isaiah 1:18. И един ден аз четях Исаия 1:18. Where God is arguing, come, let us debate this. Come, let us argue this out. No matter how deep the stain of your sin, no matter how red your sin is, I can make you as white as wool. Бог казва, елай представи делото си и нека да го обсъдим. И ако ще греховете ти да са като мораво, ще бъдат очистени. That was when I was able to do that. Това беше момента, в който аз можах да направя това. Because I figured that if the God of the universe, God of all creation, аз разбрах, че Бог на всяка твар could forgive me, може да ми прости. Who the heck am I not to forgive myself? Кой съм аз да не мога да си простя на самия себе си? And when I did that, the remaining burdens fell off my back. И когато го направих, всеки товар, който беше останал, падна. I have 15 years sobriety. Аз съм свободен за вече 15 години. In pornographic use. От порнографията. And it's the most freedom I've ever felt in my life. И това е най-голямата свобода, която някога в живота си съм преживял. But I do it one day at a time. Но аз го устоявам всеки ден. Because that's all I can do. Така че това е всичко, което аз мога да направя. I have no idea what's going to happen tomorrow. Не знам какво ще се случи утре. But as far as it is, it's 12:55 on this day. Today's a good day. Но ако сега е часа 12:55, аз казвам, това е добър ден. Now here's the real miracle in this story. Има едно истинско чудо в тази история. My wife and I just celebrated our 39th anniversary. Ние тъкмо празнувахме с жена ми 39-та ни годишнина от брака. Our marriage is better today. Нашия брак е по-добър днес. Than we ever imagined it could be. От всякога преди, когато сме си мислили. I'm not proud. Не съм горд. That I am sitting here talking to you. Че седя тук и говоря за тия неща. But this is another way. Но това е друг начин. That God is using me. Е начин, по който Бог ме използва. To carry this message forward. Да нося това послание. This is not an easy topic to talk about. Това не е лесна тема, за която да се говори. I mean, I give my testimony. Аз давам своето свидетелство. All over the state of Connecticut. В целия щат Коннектикът. I'm doing it on TV now. Сега съм по българска християнска телевизия. It's not easy to stand up in front of a group of people that you don't know. Не е лесно да стоиш пред група хора, които не познаваш. And admit that you struggle with pornography. И да си признаеш, че си страдал от порнография. Jesus Christ has given me that strength to do that. Исус Христос ми даде сила да го правя. And one morning, и една сутрин, in June of 2005, през юни 2005, I woke up with this drum beating in my head. Аз се събудих с този барабан, който беше от главата ми. And it kept saying, heal hurting men. Heal hurting men. Изцели наранените мъже. Over and over again. Отново и отново. So, trying to figure where this voice was coming from, I said, God, is that you? Аз не знаех откъде идва този глас, но си казах, Боже, това ти ли си? And the answer was yes. И отговорът беше да. So, that's my mission in life. И това е мисията на моя живот. Heal hurting men. Изцели наранените мъже или наранените хора. And I do that by sharing my testimony. И аз правя това чрез споделяне на моето свидетелство. I do that by counseling a number of men. Правя го чрез съветване на мъже. I do that by leading a Celebrate Recovery program. Правя го чрез водене на програмата Празнувай възстановяването. And I do that by coming up alongside of men, helping them through this battle. И също го правя, когато вървя рамо до рамо с мъже, които минават през тая битка. And it is a battle. Казвам, това е битка. Every day. Всеки ден. But it's a battle that I will win. Но това е битка, която аз because I have to win it. Трябва да победя, защото това е единственото, което трябва да победя. But only with Jesus Christ. Но само с Исус Христос. And that's my story. Това е моята история. Благодаря ти. Благодаря ти. Със сигурност това не е нещо чуждо на българските мъже. This is not something strange to Bulgarian men. И във всички мъже в света. And to all men all over the world. Yes. Дяволът е намерил път към лесна победа
the devil found it a way for easy victory. Използвайки онази енергия, която Бог е поставил в мъжа. Using that energy that the Lord himself put inside of the man. Но Бог освобождава. But God delivers. Yes. Той е възстановител на развалини. He is somebody who recovers the ruins. Yes. И това е най-великото за всички, които вярват в Него. And this is the greatest that for everyone that believes in him. Yes. Redemption is possible. Възстановяването или изкуплението е възможно. Благодаря ти. Thank you very much. It is an honor. Това е почет за мен. Аз се обръщам сега към зрителите на Българска християнска телевизия и особено към мъжете или младежите. България, за жалост, през последните 30 години главоломно започна да пада в пропаста на неморалността. И това даде отражение и продължава да дава отражение върху устоите на чистата българщина, която ние познаваме от историята. Аз се обръщам към всеки един от вас, които ми гледат в този момент и чуват тези невероятни свидетелства, тези толкова открити истини, които нашия гост сподели с всички вас. Аз бих искал да ви насърча да воювате срещу тази сатанинска мрежа на порнографията. Всеки един от нас е бил изкушаван в определен период от време. И продължават да бъдат изкушавани милиони български мъже. Може би вие сте един от тях. Знаете ли какво правя аз, какво съм решил да правя, когато се налага да прокарвам кабелна телевизия в една, втора, трета стая или пък в общежитието на Българска християнска телевизия? Първото нещо, което правя, е да изтрия всички порнографски програми от менюто на телевизора. Не е да слагам родителски контрол, а да изтрея всяка една програма, която би могла по някакъв начин да изкуши мен или децата ми, или пък който и да е гост в нашия дом. Така че аз се обръщам към вас, направете това нещо. Номер 1. Сложете бариера към изкушението. И след това, особено за мъжете, които ходят на църква, които също са подложени на тези изкушения, започнете битка с това явление. Започнете битка, защото духовният живот в България често пъти е парализиран поради такива скрити и невидими процеси, които дяволът използва, за да спре духовното развитие на вярващия човек. А също така блокирайте действията му с силата на Божието Слово, с молитва и с работа за Господа в оня стремеж към святост, оня стремеж към чистота, в който Бог дава необходимата сила и енергия за победа. Бог да ви благослови и нека заедно, като мъже, да се изправим и да кажем: с Бог аз съм силен. Нека да ме разберете правилно. Българска християнска телевизия няма да крие от вас каквито и да са неща, които спират процесът на благословение върху църквата и върху нацията. Бъдете благословени и търсете Господа, докле може да се намери. Призовавайте го, докато е близо. Бог да ви благослови, вас и вашите семейства, и Бог да пази България.